Здравейте! Последно за тази вечер ще покажа ето тази обувка на Groundis. Тази ботичка, която е изключително красив и актуален за сегашните тенденции модел. Благодарение на това гумено бомбе отпред. Знаете, че повечето обувчици тази зима са точно по този начин, който ги прави много красиви, много интересни. Отвънка е кожа, отвътре е поларена подплата, доста дебели и топли изглеждат. Моделът е подходящ както за мъже, така и за жени, т.е. унисекс е модела. Много са гъвкави, много са леки. С другата подметка на Groundis, която също е много удобна и много стабилна. Знаете, че Groundis е марка, която се произвежда в Португалия, т.е. в Европа нямаме китайско производство, което знаете за мен е изключително важно. Ценичката на този модел е 292 лева, но пак повтарям, кода Мислинготека 5% ви дава отстъпка в магазина на Бълси.bg, която отстъпка важи както онлайн на сайта, така и на място в магазина им в град София, квартала Редута, улица Зора, номер 1.